Проблемът с липсата на работна ръка в селското стопанство в България стои на дневен ред пред фермерите от няколко години. Увеличава се и възрастта на заетите, а млади хора почти не се ангажират с тази дейност. Независимо, че нетните заплати на механизаторите са по 1000-1200 лева. Все по-малко учебни заведения, говоря в първоначалното обучение, се занимават с това нещо. Много от тези дори училища бяха закрити, което е факт. И съответно оттам идва и липсата на нови кадри, които да излизат от съответните училища. Не говоря за висши учебни заведения, тъй като там основно говорим за агрономическа насоченост. Ние говорим за кадри, за механизатори, механици, ако си ги наречем с по-простото име трактористи. Такива хора все повече липсват и липсват. Това е най-големият проблем с работната ръка. Но ние сме и кооперация, занимаваме се с животновътство и там е още по-голям проблем. Защо? Еми, няма квалифицирани кадри такива, които... Може би няма и училища, които да изкарват такива кадри, да идват в земеделието да работят. Съвременната техника в земеделските стопанства също затруднява производителите в намирането на работници. Не само, че има необходимост от кадри, но нивото на тези кадри трябва да бъде и много по-високо от това, което сме ползвали като кадри при 10, 15 или 20 години. Тоест, вида на обучение също трябва да бъде доразвит. А при нас той дори липсва такъв. Трудно се намират хора и за прибиране на реколтата споделят земеделски производители. В момента в растениевъдство справяме с двама трактористи, които един се занимава и с животновъдството. Според Радослав Христов, вносът на работна ръка от трети страни не е единствената алтернатива за решаването на проблема с липсата на човешки ресурс. Лично аз така не ми се иска да се стига до там. Имайки предвид, че ние като държава сме износители на такава работна ръка и в един момент да почнем да внасяме, не би било добре. Зърнопроизводителят е на мнение, че ролята на държавата е да създаде подходяща среда за връщането на българските специалисти в страната.